добър, справедлив, красив и разумен. Беседа, държана от учителя пред общия окултен клас на 5 май 1943 година. В живота някой път ние бързаме и работите не ги правим както трябва. Искаме всички да бъдем щастливи и мислим като че ли щастието е нещо, което може да се купи. Щастието е едно съчетание. Човек има около 30 милиарда клетки и във всяка една клетка седи една разумна душа. 30 милиарда клетки съставляват човек. И колкото повече души вземат участие в човека, толкова той е по-щастлив. Колкото повече се отказват, толкова е по-нещастен. Ти вземаш една работа, но другите души не вземат участие в нея. Някой път мислим, че сме господари на положението. Заболите крака, не можеш да ходиш, накуцваш. Казваш, не зная какво ми стана. Някоя блокада иде. Упражнението на човешкия ум и на човешкото сърце, това са двата пътя, по които човек върви. За сега умът на човека си служи с една много малка светлина. Ако вземем човека, къде е неговият характер? Главата му горе е северният полюс, а пък краката му долу са южният полюс. Пъпът е екватора. Там, дето е поставен стомаха, дето иска постоянно да яде. Там е най-топлото място и затова най-голяма деятелност има стомахът. Стомахът е топлата област, гърдите са умерената област, а пък главата е полюсът. Ако цялото ни тяло имаше температурата на мозъка, щяхме да замръзнем. Мозъкът не се мени. Много малко топлина има там, не се топят там нещата. По някой път можем да изгубим 10-15 кг от теглото си, а пък мозъкът много малко губи. Едва 10 грама. Много устойчиво вещество има той и много добре е организиран. Доста време трябва, докато се научи човек да управлява ума си. Сега някой път вие се пренасяте в областта на стомаха, понеже там е чрезмерно топло и всички опасни животни са в тази област. Какво ли няма в екватора на човек? Всички най-опасни бръмбърчета са там. Най-опасните змии са в екватора, най-опасните тигли, лъвове, най-големите слонове и крокодили са все там. Някой път питате, защо Господ направи света такъв? Питам. Ако ви зададат темата, кои са причините, защо животните ходят на 4 крака, а човек ходи на 2 крака? Защо птиците хвъркат с крилата си из въздуха, а пък рибите плуват в морето? Ако ви зададат такива въпроси, как бихте отговорили? Вземете, например, темата «Защо рибите са вътре във водата?» Някой път вие можете да имате някоя ваша мисъл, която не може да я владеете, понеже тя е във водата. Вие казвате, лесна работа, човек може да стане господар. За да стане човек господар, той хиляди години трябва да живее на земята, само за да стане господар на своите мисли. Как ще станеш господар на някой голям кит, който ходи надалеч? Аз гледам, една сестра върви така, но несигурно върви, съвсем бавно. А пък другата върви с ситни стъпки. На вас ви се вижда смешно това.
Онзи, който върви бавно, той къде е? Големи преспи има на планината, той върви бавно. А пък онзи, който върви бързо, той е на екватора. Там има мухи, които хапят и гледа по-скоро да излезе от тази област. А пък бавното вървене е преодоляване на известни мъчноти в живота. Богатите хора, които са много натоварени, някой владика или някой богаташ, вървят бавно. Натоварен е човекът, бавно върви. Има една мисъл за парите. Много злато има. За пример, каква беше разликата между София и тук? София, ако гледаш през прозореца, ще отправят пушката към теб. Ще кажеш: нямаш право. Ще кажат: нямаш право да отиваш на балкона. Няма какво да се тревожиш. Като турят блокада целият ден, чети, моли се. Тук беше по-свободно. Войниците бяха спрели тук две сестри. Те си оставиха котлите на чешмата и тръгнаха. Караха ги до едно място, спряха се и се разговарят войниците. Защо ще ги караме? Пита единия. Ти казваш, отговаря другия. Хайде, идете си. Хванаха надолу към юг. Тези две сестри не бяха изпълнили някои нареждания, бяха нарушили някои правила и без малко щяха да ги предадат в участък. Та, казвам. Дойде един брат, това беше вчера след обед, иска да говори. Седи на стола. Един брат и една сестра долу са седнали, не си приказват. Един млад брат и една млада сестра седят. Дойде войникът и каза на брат: вие тук не можете да си приказвате. Братът си взе дърмите и остави сестрата. Дойдоха още трима войници. Младата сестра беше около 15 годишна. Срещнаха я войниците и казаха: не може да се разхождате. Онези хора в града са затворени, а пък вие се разхождате. Животът на земята е един сложен процес. Вчерашния ден имаше блокада. Дойде един дъжд и поля земята, цялата тази местност, имаше и грамотевици. Гръм падна пред Дряновски. Той изскочи, понеже има грамоотвод. Всичките му предпазители паднали. Той излязал отвън съвсем пребледнял. Аз так му бях отворил радиото. Цял пукот стана. Често ние страдаме от идеите на миналото. Ти почнеш да остаряваш. Като почнеш да остаряваш, ти не носиш сегашните идеи, те са идеи на хиляди години от миналото. Като остарее човек почва постоянно да се връща как е бил като дете. Той си преповтаря живота. Мисли все за стари работи, а за нови работи не мисли. Този му живот минава в преповторение на миналото. Казвам: остарявате. Ние сме като ученици, които държат матура в гимназията. Те държат матура за онова, което са учили през 5-те години, за да се види какво знаят от този материал, който са учили. А пък, може би, някой път човек държи матура за 10-15 години какво е учил. Например, някой път държите матура за търпението. Колко хиляди години ще минат, докато станете търпеливи? Вземете войната. Това не е едно положение на търпеливи хора. Това са хора башибозуци. Всеки иска да стане неговата воля. Всеки иска да победи.
няма желание да изпълни волята Божия. Казват, колкото повече хора избива, толкова с по-добре. В Русия цяла една местност на много километри са разрушили села и градове. Ако отидете сега в Италия, ще видите разрушение, ще видите какво правят съвременните модерни бомби. Вчера един българин дошъл от Германия, говори за модерните бомби, които образували прасни пространства. Прозорците и вратите изхвърлят от къщите. Тези бомби са много опасни. Хората слизат в избите. Там е по-безопасно, понеже ако си в горните етажи, може да ви изхвърлят на улицата с прозорците заедно от третия или от четвъртия етаж. Затова в избите е по-безопасно. Ако бомбата падне в избата, ще затрупа всички. Паднала една бомба и 15 души германци ги е затиснала. Цяла една седмица стоят затиснати. Като ги откриват, извадили ги и нито един от тях не е умрял. Там имало въздух, имало бисквити, картофи. Сега често ние страдаме от войни, които още стават в нас. Някой път ти си неспокоен, война има в теб. Някой път ти се разсърдиш, не си сам, война има. В дадения случай не си ти сам. Ти се разсърдиш, може би 200, 300, 500 хиляди души се сърдят в този момент. Ти се сърдиш и същевременно 500 хиляди души се сърдят. Турили са картечницата. Колко време ти взема да дойдеш на себе си? Може би един ден. Някой път цяла една седмица минава, докато човек получи равновесие. Така казвам. Целият живот седи в това да научи човек волята Божия в света и да научи Царството Божие. Той трябва да научи тази закономерност в света, законите, които Бог е поставил в природата. И само тогава можем да търсим това, което искаме. Някой казва, не е лесна работа да изпълним Божиите закони. Опитайте се да свирите на цигулка според всичките правила, каквито са турени от сегашните музиканти. Главата ви ще побелее. Някой път 30 години трябва да посвети човек, за да изкара хубави тонове от цигулката. Да ви приведа пример. Нали знаете какво са клепала? Едно време имаше дървени клепала. Хората изучаваха кои дървета са музикални и от музикалните дървета правеха клепала. Из две чукчета удрят по клепалото трак, трак и ще се чуе гласът надалеч. Обикновеният човек, който няма разсъждение, казва: това е дъска, клепало. Но онзи човек, който е умен, италианските майстори са ходили при старите клепала да ги изучават и от тях са направили най-хубавите цигулки, понеже тези дъски са станали от упражненията музикални. Трябва да знаеш в каква посока са нишките на дървото. Тези нишки предават енергиите по-лесно. Енергиите в дървото се предават по-лесно в известни посоки. Един разумен човек от едно клепало ще направи една хубава цигулка, една хубава ръчка, ще тури 4 струни и тогава най-хубавите звукове могат да се изкарат от това дърво. Човек има едно тяло и ако от това тяло не може да изкара най-хубавите мисли, чувства и постъпки, ако не може да направи това, той не е много умен човек. Ние искаме само да чукаме с чукчета. Чукчетата са клепалото. Тези две чукчета, едното чукче на ума и другото на сърцето.
Те са чукчетата на клепалото. Някой път ти не знаеш с ума си ли мислиш или със сърцето си чувстваш. По някой път човешкото действие проистича от слънчевия възел, а някой път от човешкия ум. Човешкият мозък е почва, в която умът си е вложил корените. От този мозък излизат тези безброй нишки, които отиват в цялото тяло. Сега, както е построена тази фигура, тук имате екватора и слънчевия мозък, а тук имате северния полюс при мозък. Човекът е раздвоен. Мъжът представлява северната половина, северното полушарие, а жената представлява южното полушарие на Земята. То е един много сложен въпрос. Мъжът има да се разправя с силите, които действат в северното полушарие, а жената с силите, които действат в южното полушарие. Затова техните интереси са съвсем различни. Какво представлява жената за вас, това е неизвестно. Какво представлява жената и какво представлява мъжът? Преди да създаде Господ човека, той трябваше да създаде земята. От тази земя Бог трябваше да извади и да създаде и мъжът, и после и жената, и да ги тури в рая. Раят е разумният живот. И понеже не бяха готови за този разумен живот, Бог ги изпъди навън в света в едно по-долно училище. Светът е едно по-долно, обективно училище. След време пак ще се върнат в рая. Раят е разумният живот. Всеки, който живее разумно, той е в рая. А пък всеки, който живее глупаво, той е извън рая. Ние като деца мислим, че сме в рая. Ако знаеш как да мислиш и да чувстваш, да знаеш какво нещо е човешката красота и разумност, ти си в рая. За да живееш в рая, трябва четири неща на човека. Да бъде добър, справедлив, красив и разумен. Те са четирите входни билета за рая. Имаш ли ги в рая си? Нямаш ли ги извън рая си? Да допуснем сега, че някой от вас си купи едно радио. По радиото слушаш някои песни. Утешавате това радио. Ако не искаш да учиш, много прост човек ще останеш. Това, което правят по радиото, не си ти. Това е, което хората правят. И ако през целия си живот се занимаваш с това, което говори радиото, какво ще научиш? Да допуснем, че си взел билет и по радиото слушаш, че ще се тегли лотарията. Има 100 билета. Ти имаш една четвъртинка билет. Каква възможност има твоята четвъртинка да спечели? След колко години ти можеш да имаш най-голямата печалба? Сега да ви преведа другото. Представете си красива мума като ангел, като земен ангел. И друга мума, която е грозотия, но страшна грозотия. Каква е разликата? Грозната мума всякога ще има несрети. Каквото иска тя, няма да стане. Тази красивата мума пък, каквото пожелае, дето иде, всичко ще има. Къде седи силата на красивата мума? Красотата е едно изявление на човешката доброта, на човешката справедливост, на човешката любов и на човешката разумност в лицето. Всички възвишени същества са много красиви. И според степента на тяхната красота е тяхната разумност. Най-разумните са най-красиви. Колкото тяхната красота отслабва, толкова стават по-грозни.
Сега разликата между доброто и справедливостта е в това, че справедливостта е в студения пояс, там е студеният северен полюс. При справедливостта трябва да имаш печка, да се стоплиш. Доброто е естественото положение. Ако живееш доброто, нямаш да имаш нужда да си купуваш въглища и дърва. Там има изобилно плодове. Ако дойдеш до справедливостта, от далечни пространства трябва да караш дърва и други неща. Умствените дърва някой път струват един тон 10 000 лева. Ако изгориш 10 кубика, това са 100 000 лева, които трябва да похарчиш. А пък на Северния полюс как е добил човек своето богатство? За това трябва да питате ескимосите. Ако си рибар, ще знаеш да ловиш риба. Тук, който се е повече, е по-богат, а който не се е, гладува. А пък там, който знае добре да хваща рибите, е по-богат. Някой път казвате. Той е майстор да хваща рибите. Щом говорите за рибите, вие сте на Северния полюс. За пример, ние и за маймуните имаме долно мнение. Казваме, той е маймуна. Маймуните хиляди години не можаха да ги заставят да станат месоядци. Много от тях са вегетарианци, плодоядци. Смеят се на подражанието на възприемчивостта на маймуната, но от тях подражанието е силно. Човек без подражание не би имал култура. Видиш нещо хубаво, веднага ще го възприемеш. Разправят един анекдот за един турчин, който пътувал за Африка. Той носел една камила товар червени фесове. Минавали през гората, дето живеят маймуни, и той носил един фес на главата си. Спрял се, отворил товара с фесовете, оставил ги на земята. Като задрямал малко, видял, че цялата гора е пълна с маймуни и всичките маймуни с по един фес на главата си. Взема той един предмет от земята и го хвърля на маймуните. Те пък му хвърлят плодове. Той взема камъни и хвърля по тях, а те от дърветата отгоре му хвърлят плодове и крякат всичките маймуни и всичките с червени фесове на главата. Отчаял се човек. Казал, защо ми трябваше? Отиде ми богатството, отидоха всичките ми фесове. И този фес защо ми е? И хвърля феса си на земята. И всичките маймуни си хвърлили фесовете. Сега законе. Ти имаш едно състояние. Едно лошо състояние. То е фес. Ти държи своето състояние, феса. Вземаш феса си и го хвърляш. И всичките маймуни и те хвърлят своите фесове. Всичките примери, които ви давам, имат за задача да пояснят известна идея. Този въпрос е доста труден. Ако вие бяхте на мястото на този турчин, как щяхте да постъпите? И вие щяхте да имате неговата опитност. Наскоро идва една млада мума и като умирала майка й, оставила й една скъпа гривна, струвала около 50-60 хиляди лева. Тя си имала една сума от 20-30 хиляди лева в една спестопна книжка. Умира майка й, дъщеря й отива да я погребва, някой влиза и взема гривната и нейната спестопна книжка с парите. Спестопната книжка намерила. Понеже гривната била оставена от майка й, момата ме пита къде й е гривната. Защо ме интересува къде й е гривната? Дали тя или някой друг я носи за мене е все едно.
Тя иска да й кажа кой е взел гривната. Казах й: това не ме интересува. Защо не ме интересува? Има няколко съображения за това. Едното е, че много мъчно може да се познае кой е взел гривната. Тя мисли, че ясновидецът може да вижда този, който е взел гривната. Той е далеч. А щом е далеч, не можеш да го видиш лесно. Ако някой човек е с отворено сърце, по-лесно можеш да го разгадаеш. А пък някой човек, като е затворен, мъгливо е. Когато е мъгливо, можеш ли да се ориентираш? Отче наш. Лекция, държана от учителя на 5 май 1943 г. 5 часа сутринта.